Медицинският университет и Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина стартираха проекта за роботизирана хирургия във Варна. Първата робот-асистирана хирургична интервенция в морската столица бе извършена от професор-доктор Красимир Иванов. В университетската болница е инсталиран последният модел четвърта генерация робот Давинчи, който позволява да се извършват всички видове операции в коремната и туракалната хирургия, фурологията и гинекологията. Това е най-модерната роботизирана система в България, която позволява да се използват последните генерации хирургичен инструментариум чрез който се извършват изключително елегантни и щадящи пациента операции, гарантиращи неговото бързо възстановяване с минимална травма и болка и след оперативен контрол. Медицински университет Варна и Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина подготвят 4 екипа, които са в състояние да извършват целият спектър хирургични интервенции в областта на коремната хирургия и урологията. Системата е оборудвана с вградени симулатори, чрез които младите хирурзи ще тренират и придобиват необходимите умения. Това е най-голямата придобивка през 2019 година на варненското здравеопазване, която ще даде възможност на пациентите да получават хирургично лечение съответстващо на най-високите световни стандарти. Екипите, ръководени от ректора на Медицинския университет, професор доктор Красимир Иванов, са преминали обучение във водещи европейски клиники и имат амбицията да се превърнат в Център за подготовка на високо квалифицирани лекари за роботизирана хирургия. Ръководството на университета и болницата са поставили въпроса за финансиране на роботизираната хирургия пред Министерството на здравеопазването и Националната здравно каса. Към момента в България Националната здравно-осигурителна каса заплаща само за робота с операции в областта на гинекологията. Робот Да Винчи е закупен по проект, финансиран от оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж и Европейски фонд за регионално развитие.